Искам да развенчая някои митове и грешни разбирания за картите Таро, тъй като често срещаме във Фейсбук, на реклами, къде ли не да ни се обещава, че картите Таро ще ни кажат бъдещето, за кой мъж ще се оженим и какво ли още друго невероятно. В този ред на мисли искам да кажа, че Таро картите не са метод за сказване на бъдещето. Таро картите са инструмент за измерване на това в каква реалност се намираме. Според квантовата физика, ние нищо не привличаме, ние излъчваме и това е начинът, по който ние създаваме нашата реалност и тя се създава тук и сега в момента. И най-визуално приемливия начин, по който можем да проверим какво всъщност създаваме в момента, е като използваме образи, визуалните карти на Таро.